празници. Пожелаваме, ако сте в столицата или наблизо, заповядайте след седмица във второ студио по нас и ще ви очакваме. Най-добрете ни се иска до всеки го от нас. Всеки го от вас да бъде любимият човек. Последно ударение и от Маргарет Николова. Радио Зорана. Новите български хитове. За друге слеп самото, потом я знам, за увек близо си. У сърцу девојка са поля зелених, коју сам волео. Радно всяка нова мисъл само ме натоварва повече и ме набутва в катрана от скръп. Аз не те ли радвам, попитаме веднъж Андрея. Не, не ме радваш, Андрея. Не ме радваш дори никак. Знаеш ли, колкото повече порасваш, толкова повече съжалявам, че те роди, че се омъжих за баща ти, съжалявам, че живея, съжалявам, че изобщо... Живо, од официра, капетана, па до најзвучана постава. Значи, мора е преки се оно што ќе касније да ради некој кој ме ќе онда командује. И после една стара збокелска изрека која каже, ко не научи и слушати, тај не ќе знати ни да повиде. И значи, врло напорено и нови стрелки, првок ступање на брод, да, до добијање капетана. Да, 15 година, па се до чина капетана. Чин капетана се стикнао прво, као официр е постајао, значи, тоа е нешто најзвучано. Не, страхувам се, че няма да имаме връзка. Защо? Питаха почти всички, защото смятам, че е по-добре да нямам повече връзка с вас, защото всичко ви разказах. Всичко... Радиото Северен Кавказ е публикувано съобщение, в което се отрича да има каквато и да е връзка с взривовете в Босненския маратон, на които бяха обвинени двамата етнически чечени, се продаде агенция Франс Прес. Командването на муджахидините от Вилаят Дагестан декларира, че кавказските бойци не водят никакви военни действия срещу Съединените щати, се казва съобщението на сайта Кавказ Център и се посочва още, че бунтовниците се сражават само срещу Русия. Американските медии съобщиха по-рано, че Федерът включва възможните връзки между двамата за подозрени, братята Тамерлан и Джухар Църнаеви и групировката на Боко Умаров. Маскирани мотоциклетисти са застрелили 16 младежи, които са бирали от... В данашния дан, суперфинала, може и още два реки. Идечемо редија по сртите до Джаха и Девојчица, поделени до два тима, старост до 12 година. Потом ќемо се посветити утакмица за трече место, која е одиграна јуче. Па ќемо видети и турнир Дијаспоре, кој е ове године освоила екипа из Университета из Холандије. Наравно имат ќемо... Дистрибуција Мегакон Филм. Само опуштено. Неделјом од 15 до 17. Традиција је наша историја. Не дајмо да се заборави. PGP RTS, Bilja Krstić i Bistrik. Novi a cappella CD, izvorište u prodaji. To je thriller koji će vas raspametiti. Have you ever been hypnotized before? Trans. Premijera 24. april. Cineplex, Delta City. Remember. Distribucija Megacom Film. На Белчева, който току-що чухте, и моя Милослави Георгиев. Надяваме се, ще направим едно много хубаво предаване. Кристиан Бойджев е с нас, но само духом днес. Но ние ще... Yeah.
Театърът би трябвало да бъде като библията за българина, за неговото освестяване. Сега няма как да се закупи тази книга, защото първо наистина е геройство нейното издаване. И второ, реалната и цена при всичките... 48 години, Натали Мегдан. 63 години, дали сме на Карабурно и Пошто Звезда još не имала свой стадион. И jednog dana otac kaže, evo vam vinograd, evo vam bočnjak, deco, testere, sekire, pravimo tenisko igrište. Prvi ugovor je bio 2 gramofonske ploče i hrana besplatna. Pehare nisam donosio. Софийска вода, тук вече няма две мнения, всеки знае проблемите с топлофикация, правят си каквото искат, както кмета, така и общинския съвет работят само за себе си. Дори не се стараят да ни замажат очите, както правиха по-рано. Както сме ги избрали, така искаме да напуснем. От гражданско сдружение Майки срещу насилието в Студентски град на... Рано се определила за историска тумачења, те је учила у Салцбуршком оцртелму код једне од најистакнутих личности у области аутентичних интерпретација, код Николауса Арнонкура. Барокну виолину је потом студирала у Лондону, код Ингрид Сајферт, а потом и код Зигисвалда Куикена у... a koje su muzičari izveli dakle na koncertu održanom u Lincu decembra 2006. godine. Koncert su otvorili lovačkom simfonijom u G-duru oca slavnog Wolfganga Amadeusa Leopolda Mozarta, pa ćemo tako početi i mi današnju emisiju. Dakle, moj otac kao jedan aktivni soko, zaljubljen u soko i lutkarsko pozorište u selu ono vrijeme. To je sve bilo, znači, jedna vrlo aktivna, vrlo živa grupacija ljudi koja je znala da unese u to selo i to, te razne, ne samo sportske, nego i kulturne manifestacije. Pod gustom krošnjom sad igraju se deca. Neki novi klinci, neki novi klinci, neki novi klinci. Neki novi klinci, neki novi klinci, neki novi klinci. Kroz maglu treperi devet sveća na torti. Kad sam dobio par mandarina i malog belog zeca u maju... koje bi inače onako bilo sasvim umrtljeno da nije bilo tih sokolskih organizacija i sokolskih manifestacija. J'ai un amant pour le jour et un mari pour la nuit. J'ai un ami. J'ai pris l'amant pour mari et un amant pour amant qui deviendra mon mari aussi longtemps que je n'aurai pas envie. Oh my God, so shake your hand and say.
nage. Сърцето ми, сърцето ми, с какво да го накажа? Сърцето ми, това, което още го зове, е тази музика, случайен гост. И ако някой ден в мен сърцето спре, дано ви подари едно море. Череши някъде имаше. Направи се много сравнение, как беше преди години, сега вече много преди години. Повечето съм ги забелязала, не всички. Вики, мислим еднакво. В случая рекламите са забити като час и нямаше как да мърдаме, знаеш, когато говорим за такива парламентарни. Да, така, без... Те 66 минути, двата отбора не си вкараха гол, да, решиха по време на нашите реклами два да си вкарате. И ми какво да направим сега? Караме към Гоце Делчев. Пири. Пръстени, тя ме зарасват един ден и от тогава не подарявам пръстени. Така е? Да. И го бях скрил в една мелба и тя го изсеше, го изяде. Въобще, жените са странни. А втората история каква е? Тя ли така може? Това е втората. Първата си беше, нормално бях много малки и решихме чукс. Неговите приятели с пожелания за много здраве. С пожелания за здраве, радост и щастие на Гинка Цолова от нейните приятели от град Ловеч. Следващия поздрав е за рождениците Дица Василева, Драган Йотов, Йотко Гетов от Бресница с пожелания за здраве и дълголетие. Сърцето ми спира, спира да вбие. Ако тебе в някой друг те открие. Колего ностро Богдан Предеско, а о плантация Алкънта за прафаца де 4000 метри квадрати. Колега ностро Александра Лъжан, но не знам се как се мисля, но не знам да се болита. Тупа чам бъдто тори бина стоя. Кой ще ми каже? Аз вървя по света и подсвирвам си даже. Човека, не смятам, че пейката е помогнала чак толкова много, 7 човека, но въпросът е как си подготвя. Финал, какво очакваш? Ние не знаме срещу кой ще играме на финал. Доколкото разбрах, серията отива в 5 мача, другата полуфинална серия. Ако не ми е грешна информацията, Лукол бият, така че сега най-важното е да възстановиме травмите. Получихме няколко контузии, които трябва да отшумат, да събереме сили за следващата серия. 2 дена ще трябва да се занимаваме само с възстановяването на отбора. Георги Бошков, кой си пожелава? Хаско или Невча Химик? Не мога да предизвиквам аз така съдбата. Познаваш и двата отбора? Познавам ги двата. Не слушай, майко, ти приче, съвене.
разбъркване. Отпуснаха се доста червените в последните минути. Явно решиха, че матчът е свършил. Ако беше влязло това сега, удари гол. Янко Сандански ли беше това? Да. Янко Сандански бележи след разбъркване. Беше изпуснат от защитата на ЦСКА. И гол на Янко Сандански връща интригата в матча в тази 80-ти. Запада. И предаването е неделен Мегдан на радио Благоевград. Много нетърпеливи са нашите слушатели. Веднага започнаха да звънят за класацията на песните, изпълнени от мъжка фолклорна група град Симитли. Дават своите предложения. До тук са ми се обадили 10 човека. Няма да изброявам техните имена, защото предлагам да... Този шампионат да настанат шампиони в следващите два. Поне до времето, до което Глазго се върне. Глазго мисля, че преди няколко седмици още стана шампион на трета дивизия. Така че до година вече ще е с едно стъпало по-близо до елита и до Селтик. Така че...